Мариан Димитров бе безапелационен и спечели наградата най-добър нокаут. Българският боец даде едва 30 секунди на испанеца Ламин Гае преди да го нокаутира и серията да бъде принуден да прекрати срещата. Така Димитров се реваншира за загубата от бразилеца Оливерия на предното издание на Сенши и постигна една от най-впечатляващите победи на снощната бойна гала. Бях изключително подготвен, изключително фокусиран, за разлика от предния път, и виждате резултатите на лице. Призът боен дух отиде в ръцете на Михаил Велчовски, въпреки загубата от Теди Руиз. Сблъсъкът между двамата бе запомнящ се. Роден състезател заслужава само адмирации, тъй като трябваше да замести контузения Теодор Христов едва 24 часа преди срещата. Вчера разбрах за предстоящата битка. Дойде ми малко така стресиращо, но го преглътнах и излезнах и събих. Мислих, че доказах на всички, че може от един ден веднага скачиш на ринга. Григоар Готарди взе приза за най-добра техника, след като не остави никакви съмнения в превъзходството си на Иван Накари и доминираше през целият двубой. Зрелището на вечерта безспорно бе битката между Александър Петров и Франджис Гума. Двамата демонстрираха изключителна издръжливост, а за равностойността на сблъсъка говори факта, че съдята назначи допълнителен четвърти рунд за определяне на победителя. За наша радост, триумфът бе за Сашо, който стигна до една от най-трудните победи в кариерата си. Чувствам се страхотно. Наистина беше истинска война на ринга. Отново време имах нужда за такъв двубой, който да се раздам отвъд моите възможности. Най-накрая го получих. Още три победи постигнаха българските бойци. Драгомир Петров срещу Алекс Родригес, Атанас Божилов над грузинеца Горули, а Митко Илиев надделя по точки над французина Кевин Руарт.